Шакира, как си пея, аз съм циганка. Нашите в България викат, аз съм ром, не съм циганин. А чуйте какво пее. Сега като ги гледам тия лампички как висят отгоре в Париж, в центъра на Париж, веднъж как събрах едни такива лампи, не е истина. Ама много висяха повече от това и като се закачи на камиона, като по филмите, отзад искри и такова. Майко, майко. Never let me go.
Е, това е истинската кула. Е, това е най-истинската кола, където някога е произвеждана. Мерцедес 123 купе, уникална. Жесток. Жесток. А тук в този район има много мини, такъв миньорски край. Всъщност тя фирмата се казва Rock Wall, каменна вълна. Не е ми идея от какво точно се прави, предполагам, че няма нищо общо с камъните. Ама, я го вижте тук как... Аз много пъти съм го снимал, не? Е това, миньора златния. Как кърти камънаците. Там нагоре има такива колички, от тия миньорските колички. Оставени много. Пред гробището също има миньорска количка оставена. Тук на тоя Карефур много клипове сме снимали. Това много ме кефи тук портичката. Снимал съм я поне 10 пъти. Живия плет. Моя България! Нека вятъра босна ме прегърне.
нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тага, моя България. При теб ме връща вечно любовта. България. Вижте на Иго и Паче какви са нови, новото лого, какво е. Иго и Паче и П. Ще влезем ли сега тук? Всеки път като влизам тук и удрям некои. Да, няма да влез. Ивайло, не се научи да караш. Ивайло, Ивайло. Да, но на 1 мм щеше да отиде брезента на Сиер. А кой е тоя стол камион? Некъв шарен такъв. То тук със сигурност има и други Иго и Паче, да не? Айде, бандата.